Здравейте хора, ние вече ще правим дълги видеа. Да. Здравейте хора, и както виждате, аз и Тишака сме се постригали. Аз си направих нещо малко по-интересно. Аз бъскъс. А той бъскът, само че му порасна косата доста. Знам, че в принцип не ни гледате, но би искал това да се промени за следващите видеа, за настоящите. Всеки ден ще качваме по нови видеа, видеоклипове. Ще се помъчим и ще получим как да правим дълги видеа и то Brawl Stars видеа. Понякога ще бъдат и Fortnite, но повечето Brawl Stars. Да, но повечето ще са Brawl Stars. И може едно в едно LOL. Да, може и едно в едно LOL. Така. След като имаме само един абонат на нашия YouTube канал, вече ние ще правим giveaway на Lava Bear, Cherry Boom, един цял стек и после 5 пакетчета Lava Bear попкорн от шоколадовите. Ние даже ще направим giveaway, ако чудиме се PlayStation 3 или PlayStation 4, което може да си цъкате колкото си искате на Fortnite, на каквото. Напишете долу в коментарите кой PlayStation искате, 4 или 3. Ще даваме и по една безплатна игра. Даже ще даваме или GTI, или GTI 6, само да ви кажа GTI 6, може и или Fortnite. Може и PlayStation Plus. Да, може и плюс. Ама такова карта. Да. И карта за V-Bucks 5000. Следим тук. Правим си клипчета, през семки. И всеки ден ще качваме видеа. Абонирайте се за нашия YouTube канал. Ще се постараем да направим толкова. Ще се постараем, да, много, каквото каза братчера. Ще се постараем доста и се надяваме да ударим до около 100 абоната, колкото имате. До края на месеца искаме да ударим поне 50 абоната. Това, хора, може би за вас е нищо, но за нас и 50 и 10 абоната важат много за нас. И пак не стига. И благодаря ви, че ни слушахте, хора. Чао!